Ти кажа да си починеш. И вие ще ми паднете в ръчичките. Остави, не мисли сега за това. Хайде, върви. Ядени се сладолет. Какъв сладолет на това време? Няма значение. Ядени се... Ще хапнем ли? Разбира се. Какво? Дай пари. Няма да стане. Хайде, вземете си чантите. Няма. Краставичка ли, мамо? Ето. Добре, или разбрах. Чакай да намериме краставичка. Проверих досието му. Кой е той? Хайдар Солмас. Обвинен за грабеж, опит за убийство и нападение. Доста неща. Да помислим кой го е убил. Не е някой опитен. Така е, нямаше да остави оръжието. Оръжието е на негово име. Застрелян е с него. И то в гръб. Извадил е и ножа си. Сигурно се е борил с някого. Били са най-малко двама души. Да се върнем в управлението. Добре. Хайде. Да тръгваме. Не ти ли писна? Спри да пишеш. Много добре знаеш, че така си изкарвам парите. Само чуй. Идеален е. Мурата Теш, експерт фондов пазар. Чуй какво спортува. Катерене, гумуркане. Чакай да видя.